Щастливи ли са хората? Разбраха ли, че джаза е нещо, което трябва да присъства вече и на сцената на художествените занаяти? Джаза и изкуство, защото джаз и арт правим фестивала. И те винаги вървят ръка за ръка, защото изкуството и джаза са качество и нещо, което носи страхотна енергия. А и природата край нас, която виждаме, е още повече енергия. Тук сме по повод провеждащия се джаз арт фестивал в Орешак до град Троян. И съм представител на инициативата Шарена фабрика, Шарена за друга, която в момента разработва проект за основаване на кулинарно училище и занаятчийско училище в село Голяма Желязна. Да, ние сме Шарена за друга. Защо Шарен? Защото сме изключително шарени, първо. Най-различни хора сме. Ние сме много. Разработваме, всъщност изграждаме две училища. Едно училище за кулинария и едно училище по занаятчийство в село Голяма Желязна. Занимаваме се с този проект вече от 2 години и може би още 2 години, докато, или поне година и половина, докато сме готови да отворим врати. Ние сме отворени за всякакви хора, които биха искали по някакъв начин да се включат и да намерят начин да бъдат едно към шарената за друга. Това са мои икони, да, правени са през последната година. Има и по-стари. С времето хората, които научих това, че хората, които искат да имат икона, искат да подарят икона, искат да е направена специално за тях и с отношение. Това е копие на Владимирската икона. Разбира се, не е абсолютно точно копие, която началото на рисуването започнах вчера, когато дойдохме на фестивала. Сега тя няма да успея да я завърша в рамките на фестивала, но живот и здраве. За първи път присъствам при производството на гранчарски изделия на фон на джаз. Джаз Арт Фест в Орешака ви доведе тук. От колко години се занимавате? С керамика? Да. От 97 година самостоятелно се занимавам. При това имам дълга история и във фабрика съм работил и в други формации. Но от 97 самостоятелно се развивам мое направление в керамиката. Така да кажем. Над 20 години. Все пак това е един занаят, който вече е много специфичен. Така е, да. Занаятът е доста капризен. Иска си своето. Човек трябва да му се отдаде изцяло и човек трябва да си обича работата. То винаги си проличава, когато човек си обича работа и се раздава в нея. И освен аз влагам много старание, всички мои колеги, с които се познавам, са прекрасни. Държа да кажа, че колегите ми също са много прекрасни гранчари и керамици, защото това са едни обобщаващи понятия, допълващи се. Добре, какъв е интересът обаче на гостите на джаз феста към... Винаги има интерес. Да ви кажа, основно от детска страна. Децата са най-по-любопитни и по-бързо контактни.
Откъде дойде любовта ви към кожата? Ами от любовта да правя нещо с ръцете си. Просто не ми се седи на компютъра. Но вие правите и много портфели, но аз виждам, че тези са празни. Пълните ли ги? Е, разбира се, то нали за това ги правя. Лесна работа. Портфелите лесно се пълнат. Стига да работиш това, което искаш, нещата се получават. Все пак това е истинска кожа, това не е менте. Да, да, да. Гледам да поддържам много сериозно качество. Намирате ли лесно материал? Ами, може да се каже, че го намирам, но за съжаление е внос. Напоследък няма много фабрики за производство на кожа в България, което не чисто. Трудно ще намерим портфел, изработен от Иван Иванов с българска кожа. Трудно, но не е невъзможно. Разбира се. А проявяват ли хората интерес тук на Артфеста към вашите портфели, колани и така нататък? Да, проявяват определено. Може да се каже, че така продуктите са им интересни, понеже са различни, ръчно изработени, няма на пазара ръчно изработени кожени изделия. Повечето са, нали, от фабрика. Все пак живеем в материални времена, това може ли да изхрани един млад човек като вас? Може да изхрани и мен и дори още двама чирака, с които работя. Колко време трябва да бъдат при вас чираците, защото знаем, че чирака минава през няколко етапа? Значи най-много една година. Една година и вече може да стане майстор, както направих аз. А откъде дойде порива ви? Просто в момента, в който се докоснах до този занаят, просто го обикнах. Това ми е страстта. Освен музиката, фестивал ни предлага изкуство, може да се запознаят с майстори, които наживо да опитат да изработят глинен съд или текстил, или дърворезба, така че имаме много интересни автори. Това е пано Слънце, което е в начален стадий все още. По случай събитието, което... Как съчетавате джаза с дърворезбата? Ами, може би точно това се импровизира, се заболява човек. Това е един занаят, който почти вече е на изчезване. Как успявате да го поддържате? Ами, трудно, но с усилие, старание, любов. Това Слънце къде ще грее, което правите? Все още му търся място, така да се каже. Вие сте наследник, доколкото разбрах, на Тревненската школа. Тревненските майстори са оставили достойни заместници, като виждам. Да, за щастие има все още действащо училище. От облака бял, сребристият кръг на луната, играй на простора, отново видя, че с обича пълна земята. Пламтява лунни лучи, колко очи, и ето вашата прелест тогава. За мен всичко е свързано с любов. Всичко, което правим, дали пеем, дали пишем, дали живеем, просто всичко се прави с любов. Какво искате да си мислят хората, когато прочитат Светлината на душата? Ами първо за мен е, може би, да изразят любовта си
защото тогава, когато го направят, вече има друга стойност. Обикновено живеем в една илюзия и тогава, когато успеем да изразиме тази любов, която е вътре в нас, тогава успяваме да заявиме себе си и това да го... И по същия начин любовта се връща и към нас. Защото каквото даваме, това и получаваме. Ами добър ден, намираме ви на Jazz Art Fest-а, обаче вие ни връщате към нещо, което е пряко свързано с нашия народ. Билкарството и производство на продукти от българските билки. Знам, че за всяка болка има билка, но както виждам от вашия щанд, за всяка радост също се иска билка. Да, така е. Създателят се погрижил да ни даде лек за всичко. Въпросът е ние да се отнесем по правилния начин. Ние преди да избухне COVID-пандемията, живеехме в София, но COVID-пандемията ни прогони на вилата в едно етрополско село и там създадахме ето тези чудеса, благодарение на това, че излязахме от големия град. Сега връщането назад е почти невъзможно. Етеричните масла имат невероятен потенциал, който ние не сме го познавали, а и доста хора по света не го познават. Ние го изследваме и го развиваме. Като може да видите също, ето тук е представен древния код на българската вежба на писменост. Любов, здраве, късмет. Точно така, значи това е двуличен код, който ето така се визуализира любов, здраве, късмет и България. И това е един съвременен прочит на традицията, за да може отново шевицата да влезе в бита на българката. Аз много съм щастлив, че ви видяхме тук, но смяната на софийския с балканския климат виждам, че много добре ви се е отразил. Да, така, наистина добре ни се отразява. Ние, разбира се, продължаваме да имаме активен живот и в София. Аз, например, съм преподавател в университет в София, в технически университет, така че продължавам да се връщам, но на всеки един удобен момент се връщаме обратно в нашето любимо място Балкана и продължаваме да творим всички тези красоти. Балкана изключително много ни вдъхновява. Аз съм доцент по дизайн и мога да кажа, че това не е просто професия, това е начин на живот за мен. Аз го живея дизайна, както можете да видите, заедно с моят спътник в живота и в професията. Продължаваме да се доразвиваме непрекъснато, откриваме нови рецепти, експериментираме със себе си, с живота и с растителния свят, който ни заобикаля и за който сме изключително благодарни. За втора година вие имате смелостта да организирате нещо с толкова много изпълнители. Да, тази година даже си позволяваме лукси да поканаме хора от три континента и то невероятни световни звезди. Даже тази вечер ще имаме шанса да чуваме Карен Солса за първи път в България. Тя от Аржентина, невероятна джазменка и боса нова, джаз и боса нова свири. Публиката ще се радва на прохлада, красота и невероятен звук. Looking for the right words to say, searching but not finding, understanding anyway. We're lost in a masquerade, but afraid to say we're just too far. Вие и
явно имате афинитет към тази част на света. Снощи голямо шоу направи кубинския състав. Да, накрая завършихме с кубинците от септето на Бори. Бяха много живи, много сладки. Жалкото, че трябваше веднага да пътуват за самолета след концерта. Иначе много енергия има в тези момчета. Мен лично ми е много интересно как хората от този регион приемат този тип музика. Ами тя музиката носи смисъл, така че дали от този регион, имаме гости от цяла България, вярвам и може би имаме и чужденци, така че тя музиката сплотява. Не се ли изморявате? Не. Това е като децата. Те колкото взимат, толкова дават. Джаз Арт Фест в сърцето на планината. Еми, точно така, за втори път, второ издание, защото миналата година беше така първия. Джаз фестивал тук, ами какво по-хубаво в джаз в планината, вече имаме опита от Банско, от Боровец, от другите фестивали и знаем за какво става дума. А тук пък съвсем прекрасна, много по-различна атмосфера, защото това е Стара планина. Не е Рила, не е Пирин. Тук е Балкана и обстановката е доста по-различна и е прекрасно усещането тук между тези два огромни бора да се позиционира на сцената и това огромно пространство с хубава публика. Аз много се радвам, че хората приемат музиката така много сърдечно. Да, слава Богу, аз се радвам и още повече сега зад на сцената е Карен Сауса, която успяхме да ангажираме да всъщност организаторите на фестивала да поканат тази година една латиноамериканска звезда, световна, която в момента прави страхотно деликатно шоу. Ще имам удоволствие даже да го споделя след малко с нея на сцената. И така, мисля, че нещата се получават прекрасно тук. Дай Боже вече до година третото издание да бъде още по-пълно и още по-популярно навсякъде. Както и да станем свидетели на наистина така, да продължи тенденцията с хубава музика, която да ни радва всички тези вечери. Миналата година се видяхме на морето, сега на планината. Точно така, прав си, миналата година на Русалка. Да стана много хубав концерт и там. Точно по това време, малко по-рано беше, да. Ами така е, на море, на планина. Хубав е човек да сменя атмосферата. Heaven, I'm never.